Но в България пазар на млечното продукти, аз съм го казал и по други меги, той ни беше откраднат. Буквално смисъл на думата. Целият млекопреработвателен бранш, това и по анализи на КЗК, и по анализи на Държавната комисия по стоковите борси и тържища, по анализи на КТ подкрепа, положението в млекопреработвателния бранш е катастрофално. Ако не се направи нещо, българското кисело мляко ще изчезне от нашата трапеза. Това е трагедия. Последно съвети към потребителите, ако имате. Колкото могат да купуват българско. Но да подбират и качество. Аз смятам, че българската продукция е качествена. Да подбират търговските вериги там, където те нямат как да хванат кои търговски. Да купуват повече от малките, от средните магазини. Там цените са по-нормални. Веригата. Просто да скъсат веригата. Ако могат да купуват от фермерски пазари, ако могат да купуват от по-малки магазини. Защото при големите пазарни агенти, които имат изключително голяма пазарна сила, ние сме в подчинена ситуация. И ако държавата не направи някаква регулация, аз виждам този бранш след 1-2 години почти приключва.